пречни в най-големия уелнес център на Европа и в най-голямото спа на Балканите – Терме. Комплексът се намира на около 20 км от Букурещ. До него може да стигнете както с кола, има безплатен паркинг, така и с автобус номер 442, който спира точно до него. Щом влезнете вътре, ще се озовете пред огромни опашки, затова ви съветвам да купите своите билети или онлайн, или от машините отстрани. Както виждате, всичко е направено много удобно. Има шкафчета и съблекални, а сега е време да се преобличам и да отиваме на спа. На входа ви дава часовник с уникален номер, който служи да отключите своето шкафче, както и да ви допуска до зоните, за които сте си платили, и също така е разплащателно средство. Има много ресторанти, барчета и кафенета, и с часовника маркирате каквото си купувате и след това на тръгване плащате. Удобно е, защото може да сте заплатили само за една или две зони, а в последствие да решите, че искате да посетите и третата, и така само с помощта на часовника маркирате, то ви дава достъп, а чак на тръгване заплащате за това. А сега хайде да ви покажа в коя зона какво се намира, за да си прецените кое искате да посетите. Моята препоръка е да си заплатите и за трите зони, за да се възползвате максимално от всичко, което предлага центърът, защото всяка една от тях е различна. Както може би виждате, тук е някаква абсолютна лудница. Не знам колко ще успеем да се насладим, но нека проверим. Със сигурност сте виждали снимки точно това място, зоната на Палм. Тук има над 800 палми и страшно много орхидеи, както и прекрасни басейни. В който снимането е забранено и персоналът учтиво ще ви помоли да не го правите. В The Palm зоната има и външен басейн, който също е препълнен, както виждате. През топлите месеци мястото се използва и за плаж, има шезлонки и барбарони и сигурно е много приятно. В зоната The Palm има и хидромасажни легла, които се заплащат допълнително, но са много готини, така че ги опитайте. Аз като един почитател на масажите нямаше как да не се възползвам от възможността и останах много доволна. Зоната за хранене е в стила на целия комплекс, красива и пълна с палми. Също така е много голяма и предлага голямо разнообразие от храни. Ние бяхме много гладни и се спряхме на бургери. След този обилен обяд имахме нужда от малко почивка и тя може да се случи само в една от зоните. В момента се намираме в най-скъпата зона, Елизиум. Тя е спа зона с много сауни, различни спа терапии, масажи и ако сте заплатили за нея, имате достъп и до The Palm и The Galaxy. И хубавото е, че тази зона е най-спокойна и най-може наистина да релаксирате, а не да се бутате с хиляди хора. Нещо, което е важно да знаете, е, че хаблиите, халатите не влизат в цената и трябва да си носите собствени или да си наемете тук. И един съвет, който мога да ви дам, е да си купите от микрофибърните кърпи на Декатлон, които са супер малки и дори да дойдете с самолет, отново може да ги напъкате в ръчния си багаж и така да не давате излишни пари за хаблиите. Тази зона има дори сауна, в която може да гледате кино. В момента се намираме пред зоната Galaxy. Тя е единствената, в която има закрит аквапарк и е подходяща за семейства, защото е единствената зона, в която се допуска деца. Освен аквапарк в Galaxy ще откриете закрит и открит басейн, няколко сауни и легла с инфрачервени лампи. С напредването на деня всичко става по-хубаво. Включват се магически светлинки, а тълпите от хора малко по малко намаляват. Внимавайте при избора си на билет. Освен колко зони ще посетите, също така трябва да изберете и колко време ще прекарате в комплекса. Имате възможност за цял ден или за 4 часа и половина. Ако изберете втората опция, гледайте това да е късния следобед, за да може да се насладите и на тези светлинки и тези гледки. Ако ще се прибирате с рейс, проверете кога е последният, за да не го изпуснете, но имайте предвид, че имате и други варианти, като това да си наемете спарк. Ние направихме именно това, за да останем доколкото се може по-късно. Но всяко хубаво нещо има своя край. На тръгване остава само да заплатите за всичко, което допълнително сте използвали, а опашки вече няма.
спаданият ни в Термет приключи и можем да кажем, че наистина ни хареса, въпреки навалицата. Ако на вас видеото ви е харесало, не забравяйте да оставите един лайк, да коментирате и, разбира се, да се абонирате за канала, за да ставате част от всяко наше приключение. Чао, чао!